Да, Малиган. Малиган ли е? Малиган от всякъде. Има кърч поне. Добре, ако ни игра на Юнайтед, какво правим? Умираме. Правим Малиган. Малиган бил топари. Е, тая по-скара. Е, няма правим Малиган. Предвам това ще го задържим не се пак. Случайно от това изгра някой да плак. Аз имаше той Айрон Фенгър. Обаче от друга страна. Друга страна. Пак. Не ми е стана толкова, ако не изигра, нищо ще го изигра на ние. Това е тук. Так ни дагер, бе, так ни дагер. Да, бе, следващи път мога да искам да играме трибют. То какво сега ще го убиваме ли? Това ще го правим това? Ми, не знам. Ще ни удари за едно като за начало, аз така го видя. Да, бе, не е някаква драма. Пошилото ще го играме. Пошилото идва директно. Минаваме към димна завеса, сега ще видим. Минаваме към димна завеса, да. Едно за нас си взимаме. Той сигурно има джигър джагъра. Няма, аз тъкнете. Ето го той. Ето го нашия приятел. Ние ще играем гарда. Да, лайка босса го играем. Той трябва да се оправи. Трибюта е между другото доста слабо. Забеляваш как и в двете игрите го стегнахме. Само там също джагъра беше. Също джагъра беше екстра. Ама също станете работи нещо не беше. Е, не, аз не съм много голям фен на тази карта. Така ли иначе, просто... Е, римувал съм. Това ти да подведем един път, ще ти е повезе, нямаше включен момент, като това също джагъра джагъра. Е, тук ще попуска ли фото? Не, няма да попуска. Оооо, много лошо. Лиг Жолин е приятно. То няма смисъл. Не, също може да го екипираме. Екипираме и влизаме. Там си вита маната. Колко му трябва леле на 5 каунтера, значи скоро ще го фитне и ще умре. Еми... Имаме смайце пак, много стигна. Имаме и виктам. Да, ми виктам. Ако му бяхме играли виктам на стак, ще да го си убие нещо другите. Но аз ще ли това ще направи. Аз ще му се фитне сега. Добре ми един, че си фитне. Не, имаме Белрингър. Да, от Ром Гесла. Сега да си фитне. Ние влизаме във въздух вече за 3. Да. Аха, защото имаме гайслем, сега да отславаме на този дагър, той да играе гайслем. Така, ама по това пък няма си голева в това. Да. Ими, може го принудим просто си играе гайслем. Да. Сложим на този. Имаме и ментор, който ще казвам. И в отговор ще търсиме някакви неща там. Той, но и... Нека го играе, бе, аз съм на вид. Не знам, според мен е всеки ход, който не го лева в той. Не е болно за нас. Добре. Мисля, сега така ние губим 2 маната, губи 4 маната, но ние губим експирит. Който ни е безплатен, така е иначе. Да? Ма той безплатно ни уби този за ромар. Така че... Просто взето... Не, ми, не знам, той може да ни влиза следващия клас Айрон Фангър. Той сега се чуди, дали не губи не сте. Не го си работа. Най-пред президента и диджей в главата. Това става, тук е това човек? Тук е. После поеграме ментора, после теглиме карта през Белрингър, имаме мана за трибют. И ако той следващия ход нападне, Белрингър ще го спре. И ще го убия. Въпросът е какво правим, защото добите. Там е... Подбекваме отговор. Имаме два отговора сега. За които се сещам аз. Резолвна ли? Да, резолвна ли? Не сега, като тук не ще го бъде.
Не ли се тази, че убие Сарито такова? Е, защото в мен сега сте мога да преместим на това и да какво не сме. Не, аз ще го направя така вече. Сега сме от хума. Да. Явно иска бързо да си напомпа Людовика. Един... Ето би втори. Нямаме много време да се справим. Нямаме. Ще даже нямаме. Аз предявам това, ако такова да... Не, не мога да може да го чънтнем, не? И да го дава Бог. Не, то няма да удари си го. Тегнем ли карта през Интерпол, пара? Или няма особен смисъл? Предполагам, първо да атакуваме. Ма не, той ще не атакува следващи ход с това. Ще се Людовик. Предполагам да търсим земя. Така. Не да търсим земя, да си робим просто лепиво. Да се опитваме да го караме да си хвима за други работи. Черна, имаме нещо за една черна нещо. Морт. Няма, няма игра, в смисъл, може да тегнем нещо за две бяла. Не мисля това. Нямаме ли нещо? Добре, да не вземем да обърнем и това. Това не ни спасява особено. Това ще послужим на този. Да. Ние имаме колко? Един ход живот. Един горе, да? Тегнем Victim или... Victim или Smite. Или Finhunter. Или Finhunter. Това ще беше ясно, ще се вземем към 13. 13 е, то го блокираме. Ами добре, 13 е за нас. Дали сте работеше един ход по-рано? Но не трябва да живеем. Приисти теглим Victim. Приисти теглим Victim, да. Или Finhunter теглиме. Не, не, няма да стеглим Victim, защото сега не трябва теглим карта. Играем Priest. И пращаме бяла, за да теглим Victim. Това какво е? Демидж, колкото и да чъмпваме, умираме. Това работеше един ход по-рано. Да, айде се губим. Слушаме следващото. Шанс за нас! Я инфо, какво правим, че ще повикам? Май нямаме това много да направим. Ghostly Possession. Не, не. То работи много добре срещу него. Сурсизма имаше ли смисъл от него? Има, има да. А от момента май няма смисъл. От момента няма смисъл, май от този момент. Това е усложен това, не има че няма контрол. Да. Ще е много. Добре. Еби, това е. До след малко.